Айде първата бабанка за странта. Хубаво скорпитче. На фона на супер якия и бате Веско се събуди. Добро утро! Хайде бе! Слънцето изгря. Айде Марти. Айде насам. Ами аз тъмън хванах първата риба. Да, и ти ми звъниш. Той човека беше тук по-утрано, ми показа, ги е попукал направо. Чай се. Ги е попукал. Така. Макс, сяда тук. Така. Искам да стъпваш само на сухо, Макс. Ти от тук надолу ще справиш? Сега, Макс, чакай. Там стъпваш. Виж, стъпало сте направили древните траки. Макси, минаваш на код зелен. Силикончите. Виж, силиконче като раче. Скорпион обича всякакви такива бабалюги. Така, зелено раче. Кука номер 6. Какъв е монтаж тази сутрин? Гледаш ли? Виж сега, хващаш куката, забиваш горе и изкарваш по средата да мине, така. Виж ли това ушенце? Трябва да мине от вътре в ушенцето и после хващаш куката, това се нарича офсет на кука, примерваш докъде ще стигне куката, виж, почти до края на силикона и забиваш в средата. И за отвънка така трябва да се стане. Номерът на това ушенце тук е да държи силикона, виждаш ли? Да държи силикона, така че да не се изхлузи. Добре. Слагаме на Макси една тежест банан, за да не се закача по дъното. Това ти е монтаж. Видя? Добре. Макси, готов си. Като хвърлиш долу, остави го да потъне. Като си сигурен, че си на дъното, така само придърпаш леко. Макси, виж, с върха. Придърпаш или съвсем леко убираш. И ако усетиш кълване, виж, засичаш. Сега, Макси, Веско, гледай. Отровни шипове. Тука, тука, тука и почти навсякъде, където вижда шипове. Всичко е отровно. Макси, и сега какво се прави с скорпида? Опа! Да порасне. Поне кило. Ай! Чай сега. Значи, показвам. Тай страх. Хващаш така, пъкаш ръката, така, така. Виждаш? Къде имаш място сега да извадиш нещо? Опа! О! Ха-ха! Бабалюга! Дай кепа! Охо!
Това е дракон. Не е правилната бабалюга. Дракон ще. Чакай. Снимкай-та пускам, бе, спокойно, бе. Ами, толкова близко да идваш до мен. Така. Драконите са им по-палави, защото нямат голяма уста. Фана ли? Фана? Много си добър. Това е трофей. Ей, Иван! Го звяра. Чакай. Аз такъв не съм хващал. Определено не съм хващал такъв. Ето, то става твиленца вече. Ще го хванеш ли? Чакай. Браво, бате звяра. Къде го хващаш? Чакай сега. Много внимателно. Дай сега ще го вземем. Хвани го тук, хвани го. Чакай, спокойно. Пъхай пръста. Хвани здраво, хубаво, навъд. Не, пусни малко, пусни. Няма страшно. Съм го хванал. Не си го хванал, не? Що бе да го запусна? Хубаво пръста трябва да си нахакаш вътре в устата. Не, отвори си, това няма да се отвори. Си отвори. Дай да го опъкнем в кофта, бе. Няма да го взимаме. Няма ли? Освен ако няма го едеш. Давай. Спокойно, няма страш. Ще излез. Давай. Наливай. Не пипай нищо, само наливай. Дръж го под напрежение. Тази ти днеска е направо убиец. Silent killer. Спокойно, чакай. Дигни нагоре. А това голямо, бе. Как си сгъна въйчиката? Давай. Значи правилно съм взел кепа. Сигурно ще си хванал риба, а не зебно такова. Риба тресе ли? Зебно такова ли си хванал? На риба ли? Да, е рибата, не е рак. Ама да не си хванал дъното. Леко ще пожели си. Време нещо ме набива ли тук? Не, Няма ни. но да хвана си зедно такова. Silent killer, вика. Успя ли? Да. Браво, бе. Откачи ми рибата, бе. Загубих рибата. Беше хванал дъното. Вижте, бе, бацата това, той това чува.